А, стой, да. Имаш ли? Да, също намеря. Само къде е? Чакай, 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 стой. В сграда, която пише, че е склад, няма никакви значения. Откъде взе кафето? Откъде взе кафето? Какво правиш се? Аз ви казах, няма да ме снимате мене. Аз снимам кофата. Аз си снимам на улицата, бе. Само вас те снимам. Да ми кажеш къде те снимам, бе. Снимам кофата. Абе, мога да снимам който искам, бе. Ти ли ще ми кажеш? Те, глупак. Ти ще ми кажеш какво ще снимам. Абе, на улицата съм си пред блока, бе. Аз снимам паркинга. Ай, няма проблем. А, вие си пазарувате, не? А? Да. Това 112 да свободно. Само ето музичка да ми пускат. Добър ден, искам да подам един сигнал София ЖК Люлин. Пазарувах си в магазин Kaufland в 7-ми микрорайон и ми направи впечатление, че в едни като бараки влизат в момента някакви доста съмнителни субекти. Имам предвид тип бежанци, да. Ами не знам точно как е. Да. Точно така. Точно той е само този в Люлин, да. Ами доста вече, да. Тук просто сме с приятели се пазарувахме и вече в 15-ти минути ми в паркинга от среща, който е влизат срещу входа на Kaufland, влизат вътре негри, араби. В смисъл влизат всякакви чернокожи, хора с бради, с раници и така нататък. Ми до момента поне 20-30 човека влязах и продължават да влизат и коли, явно има нещо тук, но... Няма не на паркинга, от среща. Има една приятка, която е в граница самия паркинг на Kaufland посок спортната зала. Да, фронтално срещу входа на самия магазин. Доста продължават и да влизат. Това, че гледат и към нас, смисъл да не вземат и към нас. Отправиха на плахи към нас. Викат към нас и така нататък, да. Бонев. Благодаря ви много, аз ще изчакам тук да видя. Всичко добро. Всичко добро. Аз го имам и записано. Я пиши в коментар, ако може да ми влезеш на лайф в момента, къде сме. Ако, да. Чакай, че качвам. Падай батарията. А ти литне телефон? Нещо май се дразните, господин, от нашето присъствие. Нещо незаконно ли извършвате? Не мога да разбера. Ма нещо незаконно ли извършвате, защото нещо май сте... Е, сега ще искам личната карта след малко. Нещо май незаконно правите тук, защото нещо се притесните. Няколко мола... Звъните, моля? А, Коцев, то се опита нещо. Една идейка и ще му излети телефон. Идват, ето ги вижте с стикери на Столична община, с всякакви отличителни знаци. Валео, и за всички, които не знаят какво става, в момента сме пред Kaufland в Люлин, където, за който всъщност подавахме десетки сигнали, ето за тази сграда, че това е ислямистки
център, най-вероятно клетка на някаква ислямска държава. Няма молитвен център, а самите те потвърдиха във видео, качено в групата Люлин, че това е молитвен център от община Люлин и Столична община. Казват, че тук молитвен център няма. Както няма и означение за такъв, както е по закона за вероисповеданията. Да, видимо се дразнат какво се случва в момента, че някой им снима физиономиите. Да кажем за всички, отново напомня, гледайте, да, всичко е с лачени коли, гледайте сега каква кола идва. Да напомним на всички за до вечера, 8 часа, площад Света Неделя. Време е да се опълчим на този ислямизъм, който... Значи тук искам много голяма разлика да се направи. Ние не сме срещу мисюлманите, ние сме срещу ислямистите. Ислямистите, които са пуснати през нашите граници, не през КПП-тата. Нашата граница е отворена. Нямаме ограда, нямаме нищо. Те влизат умишлено тук, някои продължават към Западна Европа, но много от тях остават тук, за точно е такива клетки като тази в Люлин. Точно ето като тази, в които не знаем какво се случва. Телевизии идваха, правиха репортажи, вътре скрити камери, но институциите казват, че няма нищо притеснително. Да, обаче има. Има и то много притеснително това, което става. Много е притеснително това, което става тук. Ето виждате, хората си пазаруват. Спокойничко. Тези са паркирали навсякъде. И виждате какво се случва. От 10 минути е подаден сигнал на 112 за нещо. Не идва, опасно. Никой не идва. Никой не идва. Но в мангалските им общежития, ако някой тръгне нещо да им казва... Да, сега ако ние влезем да тук и те се обадат, че нещо става, веднага ще дойдат. Полиция, милиция, Бойко Борисов, Бойко Космонавтата и всеки такива. Но, когато гражданите имат нужда от помощ, виждате какво се случва. Стоиме си тук с приятели, стоиме си тук, никой не ни обръща внимание, освен тези съмнителни субекти, аз им казвам нелегалници. Защото е сега, ако влезе вътре полиция да направи една проверка, да им види документите, не съм сигурен какви документи ще покажат. Ето ги, виждате за какво става дума. Да благодаря на Фейсбук за тази опция лайв, която е пуснал. Ех да тия маратонките. Ние сме тук и снимаме, така че някой, ако има работа към 6-7 микрорайон в Люлин, да заповяда. А, ето идват, вече закъсняват и даже бързат. Вече са над 50 човека със сигурност вътре. Полицията... Я няма все още. Много ми е интересно какво ще стане като дойде. Ето официално подаваме сигнал и чрез социалната медия, че тук се случва нещо нередно. Тук има в момента сборище на съмнителни субекти. Българио! Ха-ха! Къде си? В момента готвите ли се за поредния уикенд, почивка и така нататък? Да, ние се готвим обаче за до вечера, 8 часа на площад Света Неделя. 8 часа, площад Света Неделя. Организирано от национална съпротива, перата и всички като нас национално отговорни млади хора. Призовавам и не младите. Елате всички, бе, хора, опасно е. Сега и то, стои си. Другите всъщност влизат вътре, но спида тук на паркинга. Ето ги, малко по-бедни момченца, явно
с този голф. Сигурно са от 2-3 дни. Някой ми каза да не спират. Те то джип 30-30 и те другите си влезнаха вътре, но просто спират на паркинга на кола. Да. Казаха им вътре да не влизат, че ги снимат. Ами, да прелитат, бе. Да прелитат. Ние сме тук и продължаваме да снимаме. Не знам дали има опция за споделяне на това видео в момента. Пускайте го, ако искате да пуснете го и на някоя от така наречените ни медии, национални медийки, които, когато набият някой циганин някъде, казвам циганин, не ром, не говорим в момента за питията, когато набият някой циганин, са първи там. Но когато нещо се случи с някой българин, когато се случва нещо колкото това в момента, няма кой да се отзове. Какво правите, бе? Какво правите с котката, бе? Това са някакви младежчета, едва ли са от талибаните. Е, лайна! Добре, имаме им номера на тия, аз го записвам в момента и това. Да, драги българино, който в момента си в офисчето или в къщичката или някъде на едно розово място, ние сме тук, за да покажем какво се случва. Не по границата. Ева на Динко, Перата и всички наши приятели, които ходят по границата. Но вижте какво се случва в София, в най-големия столичен квартал. След обаждане на полицията още... Всъщност да, който гледа на... Който гледа от началото може да изчисли, понеже не виждам аз колко време снимам, колко време е минало от обаждането на 112. Продължават да излизат някакви симпатияги, които снимат, така. Да, Валю, Слави, всички срещу Kaufland е това, Люлин. Тука на Истрой. Града без никакви означения, каквито са изискванията да. На закона за вероисповедание. Сега ще се обърна да ви покажа паркинга на този магазин Kaufland. Направихме му хубава реклама, но това е просто за ориентир. Погледнете, паркинга вече е пълен. Нали се сещате, че петък работен ден, 12 часа на обяд, Люли не пазарува. Не са всички в Kaufland. Всички тези коли в момента докараха хората, които са вътре. Мерси, Вали, 18 минути от обаждането на 112. Добре. Той изрично каза, че това е молитвен. Да, между време останахме свидетели как някакви изручета с един Ford Focus. Малко ще се върне в видеото, да се види после турмоза на една котка. Се наложи и там да ги подгоним, ама не успяхме да ги хванем. Обръщам се и към нашите приятели, мюсюлмани, които знаем, че също ни подкрепят в нашите действия, защото тук не става въпрос за религия, а тук става въпрос за използването на една от религиите за терористични цели. За радикални действия. Защото стана и ясно през изминалите месеци, че тук са едни от действащите клетки. Точно отговорни за атентати в Париж, Брюксел и така нататък. Но това няма да го видите по медиите. Собственик на терена е изгонен от България за терористична дейност по изискване и по сигнал на американското посолство, издирано в цял свят за терористична дейност. Това е собственика на
имота тук. Собственика на имота, точно така, да. И забранената фондация, която е забранена в цял свят, но явно в България такива фондации и измамници са добре дошли терористи. Районното, Кево, знам, районното е на, не на 5, на 2 минути. Аз го взимам 2 минути с без специален режим на движение с 50-60 км в час скорост. Нещо са се притеснили, звънат по телефони, сочат ни, показват ни. Да, да, Пиер не може да е тук, защото тези са, пускат жалби срещу всички нас, че били заплашени, страхували се и така нататък. Аз призовавам, може би около 4-5 милионното население, което е останало в България, да започне да пуска жалби срещу всякакви такива. Да започне да пуска жалби срещу прокурори, полицаи, политици, които са в схемата. Мълчанието също е съдействие, също е съучастие в това нещо. Не бе, то е на лайф, бе. На лайф е. Е, в групата е качено. Групата е качено. Не знам що не идва в улица, да знам ли. Еги, виж къде спират, там се крият. Кево, знам. Глед, снимай на там къде се крият. Да, вижте ги, бая далечко спират. Всъщност, аз преди малко ви показах, ето пак паркинга. Паркинга е пълен. Аз не знам след малко къде ще спират тия хора. Я някой, който е на... някой, който е пред компютър, да чукне в Google Maps, не помня как се водеше тази уличка, на която сме в момента. Ето го Kaufland. Ето я улицата. А, ето, на 20 коя минута се появява патрулка, която, разбира се, влиза на паркинга на Kaufland да паркира, само че вече си изненада, че няма къде да спрат. Така, господин Маринов ще ги посрещна, а не те го подминаха. Марио! Търсят те! Така, ето виждате субектите пред полицията. Отварят си колите. Така, ето го и този. Аз няма и да се очудя, ако доста от тези хора са и подведени по някакъв начин да са тук. Да, продължаваме, пускаме сигнали сега пак по медии. Предварително се извинявам, тъй като все пак навътре има още обекти. В смисъл има и други паркинги, че там видях просто един двама познати минаха, които са по работа вътре, не свързани с тази сграда. Всъщност това е едно идеално прикритие за такава клетка. В най-големият квартал, жилищен квартал, между блоковете, при един магазин, от който пазарува половината квартал. Имаме си какво? Клетка. А, ето вижте, дипломатически започнаха да идват и официалните гости. Ето ги официалните гости. Между другото, този, който сега ще слезе от джипа, е един от редовните посетители. Мисля, че Нова телевизия го бяха снимали и му бяха взели интервю. Има дипломатическите номера. Така, вижте ги. Судан ли? Какви бяха тези? Не знам. Не знам какво правят дипломати в склад. Да, какво правят дипломати в склад за акумулатори, обувки? Улица 387. Мерси, Свилка. Само да не ни блокират сега с този камион, защото... Или път на пиар тук са... Да, да, да.
Да, за органите на реда казваме, че Пиер го няма, нали, вече е принуден да подпише заповед, че няма да притеснява подобни субекти. Ето, вижте го. Моля, кат, пътна полиция. Погледнете, вътре имаше между другото на идване двама. Да, имаше двама пътника без колани. Така. Е, тия са от лачените, без колан влезе. Чудесен си. Mercedes GL се кара без колан, да знаете. Аз пък ще ви кажа, че е малко неприятно, защото доста гадно пищи. Коцев, я пиши и на ради, че аз малко трудно, не знам как се отваря това нещо. Но гледайте какво става. Ето ги идват още джипове. Тъй като паркингът на търговската верига... Здрасти, още приятели започнаха да идват. Благодаря ви, че гледате лайфа. Паркинга на търговската верига е пълен. И може би са кварталците ни, които искат да пазаруват, вече няма къде да паркират. За да не ви нарушават покойствието, спирайте в уличките в квартала. Да, има място. Да, да не вземете да дойдете тук да ни подкрепите. В смисъл, вижте, мисля, че има промоция в магазина. В кръга на шегата. Също не е много смешно, то е тъжно. Продължават. Обаче хубаво как си ги избират, бе. Все такива скъпи модели на... скъпи и нови модели на немските марки. Оп! Влязаха и бели хора, може би те са просто посетители други. Оп! Дечица! Леко, леко, леко! Дръж, че има кола! А, така, при гледайте в момента. Само да го хвана. Не, наведи го надолу. Така. При положение, че столично община Люлин твърдят, че джамия тук няма. Вижте, айде фокусирай, бе. Така, стой, не мърди. Вижте какво пише. Джамия Люлин. Това съм ви... сам не мърд, не чукай на това, бе. Ех, стой така. Така. Така, абе, пишете в, това, в Google Maps. Да, Google Maps влезте и погледайте какво пише. Джамия Люлин, Джамия Люлин, бе, хора, вие луди ли сте, бе, българи? Я си дигайте задниците веднага и идвайте тука, бе. Джамия Люлин ще ми пише на това. Роби не мога да влезе, защото сме с някакви заповеди, за, че сме ги предсняли и така нататък. А е важно до вечера всички да сме на протеста пред Света Неделя. Полицията къде изчезна? Така, забравих да ви кажа, да, полицията мина. Нали видяхте преди малко снимах, мина патрулката. И мина и замина, да. Отчели са, че... Всъщност не знам какво са отчели. Аз вече се чудя какво могат да отчетат. Е, Кевов, Диана, Батама... Как да дойме те вземе, като тук сме 4-5 човека? Кого да вземе? Хората искат да дойдат. Ето пишат сега в момента, хората искат да дойдат. Така, кой замина, бе, Владо, това е Валю, че не видях. От Google адреса, да. Аз съм звън, не ми връщах сигнала, там ще има над 200 човека. Така, отворете в Google Maps. Люлин, улица 380, не 387, бе. Как ще е 387? Сега ще го видим какво е. Я някой си отвори пак мапса да види. Kaufland Люлин, той е един Kaufland в Люлин. Отсреща е отбелязано вече като Джамия Люлин. Джамия Люлин. Хора! Кево, ти събирай сили за до вечера, че до вечера е важно.
Иначе с метрото, ама не, пак ще е далеч. Абе, Роби не мога да влезе, защото се води частен имот. Води се частен имот, нищо, че собственика на фондацията, която е собственик на терена, е изгонен от България, със забрана да влиза в България. Но все пак е частен терен. Добре, 387. В тази община не са наред. Това нищо с трети, но както и да е. Така, улица 387, чукнете в Google Maps и погледнете, че това се води Джамия. Джамия Люлин. Ало, Цацаров, главният прокурор, чуваме ли се? Чуваме ли се, главният прокурор Цацаров? Бачварова, чуваме ли се, бе? Нива чувам. Това ли ще ми кажете? Не да, обаче ние чуваме и виждаме. И виждаме какво се случва. Виждаме какво се случва и вие сте съучастници в това нещо. Вие сте съучастници в това нещо. Ето поредната, само че не успя да мине бързо. Така, виждате ли номера на колата? Поредният дипломатически автомобил. Виждате ли за какво става дума? Ужас. Аз не знам вече какво да говоря, това е абсурд. Няма да спра лайфа. После може би ще е досадно да се гледа дългия клип, но няма да спра лайфа, защото не се знае във всеки момент какво може да се случи. Георгиев, Никола, сами... И аз се чуда какви джами, но... Ето полицията идва пак. Но... Води се джамия, бе. Пише джамия, бе, хора. Така, айде да видим сега какво ще се договори. Ето този, който... Това е човекът, който ни заплашваше. Вижте го. Това е човекът, който в началото на клипа, ще видите записа, ни заплашваше. За негов късмет, не посмя да стигне до саморазправа, защото, нали знаете правилото за ответен удар. А бъдете сигурни, че ответния удар щеше да е фатален за него. Така. Да видим сега какво ще каже полицията. Ела. Да. Частен обект. Чакай бе, по сигнал бе, човек. Значи тероризъм в цяла Европа. Сигнал. Даваме сигнал, че влезаха съмнителни. Ще ни приберат, има по-голяма. Ще ни приберат и до вечера на Света неделя ще гори. Е, това ще стане. Не, вече не снимам. Нямате право да взимате телефон. Взимате ли право? Аз снимам, е тук Борчето. Сега? Не, верно, Борчето снимам. Не мога да спря. За кой те задържали в този момент? Не, Борчето. За кой искате да направите? Така, подадох сигнал. Тъй като... Да. Както си пазаровахме там, видяхме за какво става дума. Не правите, защото така, аз дойдох да видя какво става. Момчето обясниха ми за какво става. Не правите, дойдох да ми взеха телефон. Над 200 човека, аз съм 15 минути тук вече. 15 минути съм тук вече, или 20. И тук влязаха над 200. Да, сънителни... Аз искам да видя какво си записал. Това е лична информация. Имате ли право за обиск? Имаш ли право да... И аз някой да взема да снима, че аз нямам памет. Аре, вземете да снимате, че нямам памет. Това Борчето ли? Да, ето го Борчето. Това Борчето ли? Това Борчето ли? Да, Борчето отзад. Вие не се представихте, господин полицай. Не се представихте. Инспектор Паликарско. Девето район. Да си запиш. Колеги, задръжте. Вие, участвате? Кое да участва? Стои Паликарски. Мисля, че...
Чакайте, бе! Чакайте, бе! Я оставя телефона, момчето! Значи агресия към мен, че ти е вътре 200 човека и виждам, ама няма... Няма, не знаете с кого разговаря. Тъй като... Сега да ви обясня. Доброволно си подайте ръцете, казах. Доброволно, още един път. Подай си ръцете, няма нужда от такива истории. Абсолютно. В някаква сграда, която кмета на Лиза... Подайте си. Казах ви по-доброволно. Ама кажете ми за какво става дума. Задържам ви в момента за неизпълнение на полицейско разпореждане. Какво сте ми разпоредили? Да си дадете ръцете. Ама не, на какво основание разписвам? Записвате ме. Аз не ви записвам, това е друг телефон. Вие участвате в запис. В кой запис участвам? Да не сме телевизия, че да участвам в запис. Ако искате да се задържат, нека да се задържат. Не, спокойно, няма за какво да сте задържа. Ще имаме нужда от помощ. Имаш ли документи от него? Я. Абе, дай от една там. Нищо не записвам, бе, човек. Стига, моля ви се. Не виждам голи снимки, ако виждам. Момента вие много добре знаете. Значи това е за първи път и вие взимаме Депутат от ГЕРБ съм, господин, основател на ГЕРБ съм, член на комисията по енергетика и затова не обичам някой да се опитвам изгъва ръката. Хубаво. Значи, когато след като не изпълнявате разпоредба, какви разпоредби? Да, нещо, което сега ще е. Как ти да е? Да, да, искам да си кажа, аз бяха 30 Такъв е закон. Е, добре. Обяснете ми, един полицейски патрул и трима човека моли да оправят 25 години сбъркана политика в една държава. И от една година пускаме всеки петък. Значи, ви пускате и кой какво прави? Дай си ми телефона, бе. Извън от офиса. Кой какво направи по този сигнал? Прокурор ли се задейства? Не, бе, стига се. Министър никога не е. За това говорим. Сега ти, вие искате една от най-големата шматка, деца. Че я звънна само в офиса. Най-големата шматка искате да влезе при дипломатите.
и да направи... Ама не е лошо. Значи те снимат, мисли, че няма как. Той, ако ме беше изслушал, можеше да се проведе разговор, както се спрашва. Разговора ни сега... Ако няма си го тази. Сега да идваме за вас. Сега идваме... Те си се обадих. Те са подали сега. Значи, моите думи бяха. Когато се възможи... Те да си имат някакво... Това не е стратегическо. И за това му казвам. Не трябва да бъдеш мой, обаче не е стратегическо. Колегата искаше да поговори за вас. Да ви каже, ако